Извинете, господине, мога ли да знам един бърз въпрос? Имал ли сте бизнес преди или сега? Да, в момента имам бизнес. В коя сфера успях да развиете вашия бизнес? Отговарям за сектор гризачи в зоопарка. Аз дойдох да ми взема храна. Какво означава това? Всеки се занимава с нещо, реално почти никой не прави нищо. Абсолютно съм съгласен. А коя е реалната сфера, в която вие се развивате? Ами в момента с земеделие и производство на продукти, свързани с зеленчуци и плодове. Колко години сте в тази сфера? От 7-8 години, да кажем, по-активно. Добре, за тези 8 години, кой е най-важният урок, който сте научили в земеделието? Че с Господ ортак и нямаш право на претенции. Всеки иска да кара такива коли. Каква е тайната всъщност за тях? Колата е важна, но при това трябва да си осигуриш много други неща. Колата ще дойде сама. Като например? Да се фокусираш, да си последователен в действията си. Абсолютно е така. Кой е най-важният урок, който сте научили за парите през това време, в което развивате бизнес? Най-важното нещо на парите е тяхното количество. Най-важното нещо на парите е да можеш да се възползваш от тях, да ги инвестираш, да се развиваш, да инвестираш в себе си най-вече и така. И последно, ако можете сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет бихте им дали? Какъв съвет? Да не влизат в някакви филми, да не се кефят на пари, коли, някакви ролекси, дом периньони. Нали? Това ще ви подведе. Ако ще господин за един ден, видя ги такива много и ги има много и включително ето в този паркинг половината коли не се изплащат, са на лизинг, вноски се бавят и така нататък. Не се подвеждайте. Важно е да намери човек до вас, който от един цървулин да го направи принц, да сте щастлив и да следвате стъпки си. Фокус, стъпка по стъпка, днеска малко. Добре, благодаря много за отделеното време и ценни благодаря. съвети.